Някой го интересува това цялото магазин само за сладолет, за нищо друго. Гледай. Само сладолет, ама нищо друго. Няма вафа, няма бомбон, само сладолет. Шка си кудуп. Гледай, само витрини са сладоледи. Гледай, какво ста. Бах си, вътре са на... Гледай, какво ста. Шко голям. Гледай, ходиш в магазин за сладолет. Ето го моя Opel. Намеря си камиона, не можа да се изгуба. Какво ли продават? Не, си купа една. 10 000 евро. Това колко е? 8900. Тук има едно и вътре.